Здравейте, приятели! Днес отново сме в рубриката Полезни съвети. Ще ви покажа как да отстраните остатъците от кафе в ръкохладката на вашата кафемашина. Първата важна стъпка е да затоплите ръкохладката. След което слагаме малко количество от препарата. Започваме поетапно да прекарваме препарата. Идеята е да има време да разкисне натрупания нагар. Няколко минути отстранете ръкохватката от машината и изплъкнете обилно с вода. Върнете отново ръкохватката на машината и пуснете да промиете само с вода. Като тук може да прекарате около половин литър вода наведнъж. Изпукнете ръкохватката още веднъж под течаща вода. Вече може да се насладите на вашата кафе напитка. Бъдете здрави и ще се видим в следващото видео.